усъвършенстваното. Това ли ще избереме? Много ясно. Това е тия най-грозните колички. 500 така. Ready to play. Давай. Ви разцепа. Казарта лош. Стинки. Мерси, лъв. Бро, лъв фантастик. За първо място, брат! Сега заради теб ще съвърша първи. Добре, то всички явно сме избрали тези колички. Това се едно караш картинги, човек. Абе! Тук като си назад, не те хваща, това не те спира! Да, мен не ме спря! Значи това е рецептата. Аз съм на последно място. Аз съм трети. 8 съм, 7 съм. 6 съм, 5 съм. Как ми взимат от буста, бе? Майни. Охо, този какво прави, бе? Трябва да падна в дупката ли, бе? Каква дупка, бе? Ау! Добре, оцелях. Четвърто място. Газ. Кое място си ти? First place. Окей. Вече не съм първи. Вече да Вълнчо е първи. Аз изервих в тъпия тунел, човек. Браво. 6. Леле, какви са тия бабунки тука, бе? Легнали полицай. Добре, не се взриви са. Ужас направо. Go to America! Fuck Американо! Това иначе е доста готина писта. Добре, бе, този как ще се преобърне, бе? Охо, тук даже и лупинг. Чакай, че аз тук леко се фейлнах. Добре, тук са още един. Ох, това беше на косъм. Много голям косъм до Четвърто фейла. място. Браво, бе, много си назад. Ти на кое си, бе? Второ. Има време. Чакай, не знам. Аз за малко щях да фейлна много брутално. Аз видях май на кое щеше да фейлнеш. Трети съм! Не! Тук на косъм. Дай! Не ме пипай, брат. Това е много яко състезание, което се надявам. Невероятно приземяване! Добре, трети съм. Газ. Добре. Още съвсем малко чекпоинчета. 4. Надушумя! Аз съм много доволен, ако съм на трета позиция. Надушва ми резивката! Не! Стига, бе! Айде, бе, разпънвай се, бе! Не! Аз фейлнах много жестоко. Аз тук леко читнах! Минах от другата страна! Ха-ха! Чойтър! Така да бях го направил първия път. Шести съм, човек. Аз два пъти се взривих там. Два пъти. Фак. Тука фейл. Трети съм. Не! Чакай, ма! Първото място е мое! Плиз, не ми го взимай! Плиз, не ми го взимай! Четвърти ли съм? Не знам кой съм. Не! Втори съм! Фак! Тука много тъпо фейлнах. Аз съм трети. Не знам кой съм.
То бъгват. Толкова! Не, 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 не! Ау, това ми хареса. Чай, това е Спартака. Не! Това е, че беше мега яко. Измислих. Тия беха мега яки състезания. Добре, четвърто място. Накъде? Накъде? Дали ще го целя? Тука се прецака. Аз ли? Не, Спартака. Опа! Бати. Бати Дукати. Много ясно, че избираме класиката. Как батито, бе? Ти добре ли си, бе? Ти са... не ми казвай какво да избирам. Аз си казвам, че избирам класика. Трябва на това да се държи все пак. То си ненормален. Залагам 300 върху мен! Това аз май... Не знам дали заложих, не помня. Време за победа! С моторите принципно ми върви, така че... Let's do this! Проблем е, аз съм егати пичал, Казах, само аз съм без каска. Не, Може да един си... друг е. Това на върху колата, ме циграл за теб. Опа, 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 пичове, па полека така, леко технично. О, какво стана, бе? Сравняваш Рокстар! Брат, мерси! На коя... Не искам битове. На Последен кое съм. място си? За да му прочета това яре. Никой не ти е виновен. Ооо! Чак ми стана тъпо, че го прочетох. Газ, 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 газ. Четвърто място. Газ, Добре. Избирам този път. Какво ме спря, бе? Аф. Пак ли ще ме спри, бе? Фак. Айде, бе, айде, ушем. Опа, пишем, Абе, че сте на второ място. спираше ли се? О! Това спираше ли те? А? Спираше ли те нещо? Да, бе! Някаква глупост. О, аз съм втори, бе, човек! Браво, браво. Втори съм, yeah. Какво? Избрах грешния път, твой има капани! Да, бе. Да! Майка му! А седмо място съм! Не минавай през десния скок, не минавай през десния скок. Да, аз минах през левия. Да, бе, да! Стига, бе! На второ място на седма позиция. Гати! Да, то тук спира, едното спира, едното Кое ускорява. спира, кое да не спира? Кое спира? От лявото давай. Не, бе! Мина ли ме? Не! Човек, ай кажи ми кое спира. Ами, аз ти казах. Не, бе! Мене ме спря 1000 пъти. Довиждане. О, чуфлек мръсен. Газ, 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 газ. Чайте, откъде? Кажи ми. Кажи ми дали те спира. Спира. Абе, кой ще лъжи? Ей! Добре, бе! Защо така ме бутнахте, бе? Мини от лявото! Няма, ще мина през средното. Уау! Завръщам се, бичове! Да, аз на седмо. Айде! Трети съм! Аз го прелетях половината! Такова до сега не сме играли с капани. Да, това е мега яко. Мега яко, ама аз съм на 6-та позиция. Браво на тебе. Опа. Аре, бе, той е пясък. Първи съм! Yes! Какъв е то фърст пърсън, бе, майка му? Нека ви е гадно! Нека ви е гадно! Yes! Айде, бе, поне пичен финиш, бе.